на решение за наемане на даден кандидат, може ли soft skills да компенсират по-слаби технически умения или знания? Ами, може би тук мога да кажа нещо по въпроса, от гледна точка на това, че първо много зависи от самата компания. В предишната организация, в която бях, определени екипи имаше, които изискаха много високи технически знания, така че soft skills не бяха толкова важни. Но когато навлизам в все по distributed екипи, все повече екипи, които работят вкъщи, които работят ремоут, когато говорим за големи организации, soft skills са много по-важни. В Commerzbank специално ние много разчитаме на това, тъй като имаме офиси в някои офиса в Европа и неизменно се работи от разстояние с различни екипи, така че хората постоянно комуницират. Именно тази комуникация изисква да се залага много силно на тези soft skills. Така че ние все повече и повече залагаме именно на това и по-слаби технически умения могат да бъдат компенсирани по този начин, защото винаги има аспекти от работата, които изискват повече изяснение на изискванията, комуникация на проблемите. А техническите умения, когато човек има хъс да работи, ние това искаме да видим, че хората имат хъс да работят и да се учат, това може да бъде научено. Много неща могат да бъдат научени, също включая в рамките на работа, включая в рамките на конкретните технологии, които конкретната организация или проект изискват. И е много трудно да се, особено в наше време, когато има толкова много фреймворкс, толкова много различни платформи и вариации на тези платформи, които се правят в организацията, е много трудно да се намери човек, който идеално пасва на проекта, на конкретните конкретния стак, който използваш. Така че по-слаби технически умения могат да се компенсират, включително и опита с soft skills, в зависимост от конкретната компания. И мога да кажа, че в Commerzbank определено имаме такива, търсим такива неща. Добре, нека само аз да кажа нещо. За soft skills изключително важна е темата. И различните компании имат различен начин и различни начини да ги измерят, така да се каже, и да различен, по различен начин ги оценяват. Но технологичните умения към момента може да ги, извинявай, нали, директно хайна ти, може да ги нямаш, но те се градат. Това е нещо, което идва с времето, с опита и с съответно фокусиране усилие на там, където е необходимо. Също, ако може и аз също да мнение. Абсолютно съгласен съм с колегите. От личен опит това, което бих добавил е също, че директният ми отговор на този въпрос е зависи. И наистина много зависи от позицията. Ако е високотехнологична и е критична, спешна, нали, по матрицата за критичност и спешност, и ми трябва високотехнологичен човек, може би ще дам превес на технологичните знания, ако наистина soft skills също отговарят на някакво ниво, ако човекът има също желание да импрувне тези скилове, ако не са му сила. В смисъл, това се проличава на самите интервюта, в разговора, ако човекът просто до момента по една или по друга причина не е имал възможност да ги развие, но открит към чиста комуникация или към тренинги, които ги развиват, супер. Ако позицията не е наистина спешна, нали, но пък човекът е пасва отлично, но има по-занижени technical skills, както другия колега каза, те също се придобиват. Така че определено бих тогава предал превес на communication, на emotional intelligence и други такива soft skills-ове, защото технически умения се градят, особено ние, примерно в нашата компания, имаме много добри тренинг програми и програми за развитие, дори още от ниво интерн. Да, ами аз по-скоро бих перефразирал, че да, дали могат техническите умения, т.е. комуникативните умения да компенсират техническите. Това, което мога да кажа, че техническите не могат да компенсират липсата на комуникативни умения. Тъй като, да, един човек може да е много добър, но ако не може да си продаде таланта, не може да покаже какво знае, аз това съм го виждал много пъти с млади хора, които са кадърни, но в смисъл, че трябва с ченгел да им вадиш от устата това какво могат и какво знаят, което обикновено за високите позиции хората очакват изградени специалисти, т.е. ако човек не знае какво знае или не знае как да се представи добре, много трудно ще бъде оценен.
това, нали, съвет към по-младите колеги да наблягат на комуникативните умения наред с всичко останало.